Модното вдъхновение може да те връхлети от всякъде, докато си на събитие, докато си скролваш в Инстаграм на дивана или пък когато засечеш стара позната на улицата и веднага ти се прииска да пресъздадеш нейната визия. Наскоро получих Galaxy S26 Ultra да го тествам и една от функциите ми направи голямо впечатление – Circle to Search Find the Look. Бързо и интуитивно ми позволява да превърна всяко модно вдъхновение в реално търсене. Сигурно се питате как става това? Елате с мен да ви покажа. Като една типична жена и аз имам слабост към красиво подбраните дрехи и аксесуари. А сега, когато забележа аутфит, който ми харесва, мога просто да го заснема и веднага да намеря сходни находки. Просто сбъдната мечта. Същото важи и когато попадна на интересна визия онлайн. Докато скролвам, мога веднага да премина от вдъхновение към търсене и намиране. Достатъчно е да задържа Home бутона, да оградя цялата визия и да натисна Find the Look. Само след секунди получавам предложения, които ми помагат да разгледам различните елементи от аутфита и да открия сходни посоки от гледна точка на стила. За мен това е изключително удобно, защото вдъхновението идва в най-различни моменти, а така мога да го ловя и развия веднага. Вместо да търся дълго, да описвам какво съм видяла или да се чудя откъде да започна, получавам посока на момента. Това, което ми прави впечатление в Galaxy S26 Ultra е колко естествено всичко се случва в ритъма на деня ми. Бързо, интуитивно и без излишни стъпки. Ако вие като мен често търсите модно вдъхновение в движение, Circle to Search Find the Look, Galaxy S26 Ultra определено е за вас. Потвърждавам, че е пробвано и определено одобрено от една.